27. 27. Хотела. Пристигане. В хотела. Пристигане. Имате ли свободна стая? Имате ли свободна стая? Аз запазих стая. Аз запазих стая. Името ми е Мюлер. Името ми е Мюлер. Трябва ми единична стая. Трябва ми единична стая. Трябва ми двойна стая. Трябва ми двойна стая. Колко струва стаята за една нощ? Колко струва стаята за една нощ? Бих желал стая с баня. Бих желала стая с баня. Бих желал стая с душ. Бих желала стая с душ. Може ли да видя стаята? Може ли да видя стаята? Има ли тук гараж? Има ли тук гараж? Има ли тук сейф? Има ли тук сейф? Има ли тук факс? Има ли тук факс? Добре, ще взема стаята. Добре, ще взема стаята. Ето ключовете. Ето ключовете. Това е багажът ми. Това е багажът ми. В колко часа е закуската? В колко часа е закуската? Колко часа е обядът? В колко часа е обядът? В колко часа е вечерята? В колко часа е вечерята?